ВМРО реши единодушно да напусне коалицията на Николай Бареков България без цензура и да създаде нов патриотичен фронт с Национален фронт за спасение на България на Валери Симеонов. В студиото вече е Ангел Джамбаски. Представих ви го преди малко като заместник-председател на ВМРО. Можем да кажем и евродепутат. Добре дошъл в студиото. Добре, много агенции, журналисти определят случващото се в досегашната коалиция като развод. Мен по-интересно ми беше, ако има развод, трябва да е имало брак. Преди да дойде тази очаквана раздяла, признавам от много, по-интересно е, кое беше онова нещо, което преди време открихте като общо между вас и България без цензура, за да се явите като една обща коалиция? По отношение на брака и на тези работи, нашата твърда позиция е, че брак между мъже не трябва да има. Това са лоши работи. И не ги приемаме, макар че са европейски, така да го кажем. Така, доста популярни в Европа. Така че по отношение на брака, брак няма. Имаше още политически действия. Питате какво сме открили заедно. Когато създавахме преди няколко месеца тази коалиция, в която освен нас и България без цензура са все още Гергьовден и Земеделски народен съюз, имаше няколко теми, които бяха теми, които последователно сме защитавали. Социални въпроси, които сме поставили, борбата с монополите. Знаете, че от знаковите лица на февруарските протести мой семейник Ангел Славчев беше съвсем доскоро заместник на политическа партия България без цензура. Това бяха неща, които вълнуваха хората и ги занимаваха много. Да, ние винаги сме си държали на нашата национална кауза, нашите убеждения политически винаги са били националистически, не сме го крили. Това няма нещо, което трябва да ни притеснява или да е срамно. Но разговорът, който водихме, беше тогава да се опитаме да създадем колкото може по-широка центристка платформа, в която да има ясно изразен национален, ясно изразен патриотичен елемент. В момента, в който така започнахме и разговорите за следващото явяване на тези предсрочни парламентарни избори, ние преценихме, седнахме, обсъдихме с нашите съмишленици. Вече решихте, че таблет за всяко дете, Народна република България и казармата не са ви приоритет. Няма да скрия, че някои от изявленията във време на кампанията бяха изключително трудни за обяснение, за обясняване. Да, Народната република, след това монархията, по някакъв начин ни създаваха проблеми и главоболие, и то до голяма степен, защото такива неща трудно се обясняват на дори на дисциплинирани хора, като съмишленците на ВМРО. Така че да, имахме още неща, имахме неща, които ни различаваха. В край на краищата, видно е и от изявленията на колегите от България без цензура, че те смятат тази коалиция за изчерпана. Видно от многото техни заявления от местните им организации. Затова предпочетахме разумно, цивилизовано, без да се нападаме, плюеме и ругаеме, което е разликата с развода. Да. Защото обикновено, когато има такива събития... Не, има интелигентни разводи. Вероятно, не знам. Не ми се е случило. Нито интелигентен, нито неинтелигентен развод. Затова предпочетахме нормално да се разделим и всеки да поеме по своя политически път. Прекъсвам те, за да обърне внимание на този кадър и специално на Росен Петров. Абе, никой не заговори за развод с Росен Петров, ама не сме го виждали точно два месеца. Преди точно два месеца бяха изборите за Европарламента и от тогава някакси заместник-председател Росен Петров не се появи повече никъде. За мен е остана голяма загадка. Нямам представа за... Дали, не съм наблюдал, тъй като в тези два месеца за нас бяха изключително напрегнати от гледна точка на това, че бяхме заети с това бързо да влизаме в час с неща, които на мен лично не ми бяха особено познати. Така че не съм имал време да наблюдавам появяло ли се, не се ли е появяло. Сега го виждам, че е по събранията на България без цензура, очевидно се час. Продължава да посещава. Да. На всяко едно събрание, на което решават как там техните си вътрешни неща присъства. Популярна е позицията на ВМРО, която е за изолиране, доколкото е възможно, на ДПС, като един фактор, ръководен във властта на България. За съжаление. Това е ваша позиция от много време. Ангел Славчев, който скоро така напусна България без цензура, разпространявайки в едно отворено писмо разкритията, че тайно, някакси неявно, отново задкулисно, стои сянката на ДПС и по-скоро на Делян Пеевски в България без цензура. Има ли нещо вярно около това?
като начало категорично ще кажа, че не коментирам отношения в други политически организации, особено с хора, които до вчера сме били заедно рамо до рамо. Така че ще избегна всякакъв коментар в техните отношения в момента. По отношение на ДПС, ДПС винаги е вела за нас противоконституционна антибългарска партия, която за съжаление управлява държавата и в момента. Вижда се, че така, влиянието на ДПС е на всички нива. Виждате, че след като Българската народна банка общо взето може да бъде инструмент на Движението за права и свободи в неговите политически и економически щения, в опита да овладее економическата власт в държавата, защото ДПС това прави сега, очевидно осъзнава, че отива в опозиция, се опитва да овладее колко се може по-големи сектори от економиката, банковия сектор и така нататък. За нас ДПС е била винаги такава партия, за нас тя трябва да бъде разпусната, защото работи срещу българските национални интереси. Тези съмнения, които изложи господин Славчев, битуват от много време, многократно и аз лично и като ръководство сме ги задавали на господин Бареков. Той винаги отговарял еднозначно в интерес на истината. Казва, че няма нищо общо. И това е неговото заявление. Това, което мене повече ме безпокои, е непрекъснато вървящата мълва в обществото за все пак за някакви техни били лични отношения, които също не бих желал да коментирам. Това, което мога да кажа следното нещо, ние никога по никакъв повод няма да си позволим дори да се докосваме от Движението за права и свободи. Не да водим с тях разговори, не да правим общи някакви действия. Не, ние просто с тези хора не желаем да правим политика. Те за нас са заплаха за националната сигурност. Аз така, че мисля, че и хората ще оценят възпитания тон след раздялата на тази коалиция, която поддържате вие, но трябва да се поддържа възпитан тон. Без да бъда интригант, ще кажа, че от другата страна нарекаха вашата бъдеща коалиция с Национален фронт за спасение на България коалиция на смъртта, платени, продажници, в сценария на ГЕРБ и така нататък. С какво си обяснявате пък, че от другата страна така активно и грубо скочиха срещу вашия? Емоцията на така политически екипеж, да го наречем. Тази политическа организация все още е млада и явно там повече емоции бушуват. Аз би посъветвал местните организации на нашите колеги да взимат пример от своя лидер. Вчера господин Бареков излезе със свое изявление след няколко дни на размяна на пресъобщение, в което тонът му беше изключително коректен и изключително почтен в отношенията след развалянето на това коалиционно споразумение. Mm-hmm. Тези думи ги давам пак плотна емоция. Бих посъветвал тези хора, които ги използват, да гледат какво прави техния лидер. Могат да научат полезни политически поведения от това поведение. А що се отнася до коалиция на смъртта и други подобни, за нас няма по-естествено от националистическото обединение. Ако върнете вашите ленти назад, ако изобщо нещо се записва на ленти вече, от телевизията, ще видите, че в годините, в които аз съм ви гостувал, те са години вече, ние винаги сме казвали едно и също нещо. Трябва да има национално обединение. Трябва да има обединение на хората, които се определят като български националисти. Закъсняло ли е в тон? Не, никога не. То никога няма да бъде закъсняло. Може би на другите колеги им трябваше време да се вът на избори, да видят своята тежест, да се преброят, както се казва. И сега вече може да правим един нормален, откровен и отговорен разговор за националното обединение. Такова национално обединение може да се превърне в наистина незаобиколим фактор и наистина да бъде противотежест на ДПС и да ги извади завинаги на областта от политиката изобщо. Помните, ние канихме, водихме разговори с господин Сидоров и с други политически фактори. Господин Сидоров си избра своето политическо поведение, той подкрепи БСП и ДПС, недвусмислено ги подкрепи, управлява с тях, което за нас е еднозначно. От тук нататък, разговора, който водим с НФСБ, е разговор за българското национално обединение, българските националистически организации трябва да бъдат заедно на избори. Разбира се, разговора, който водихме с господин Бареков, по темата Движение за права и свободи, ако той продължава да поддържа тезата, която сме водили заедно по време на тази кампания, винаги ще си подаваме ръце, винаги ще работим заедно в тази посока, така че там няма никакво съмнение. А по отношение на коректния тон, да, той трябва да се спазва. Не е редно и не е почтено. Изкарали сме 3 месеца заедно всеки ден. Не е почтено сега да се замеряме с обвинения. Ще ли бъде ли трудно да обясните на хората, които ви подкрепят вас и вашите идеи през годините, какво беше това
обединение между вас и България без цензура. Ще бъде ли трудно, както се казва, да излезете пред вашите избиратели чисти от цялата тази ситуация с обвинения за купени гласове, най-скъпата предизборна кампания, обвързаности, политически, икономически, олигархични и така нататък? На първо място, моето мнение е, че сътрудничеството ни на този етап беше успешно. В край на краищата виждате двама избрани представители в Европейския парламент, което не е малко. Все пак има 4 политически формации, които имат свои представители в Европейския парламент. 5. И ние сме ни от тях, и то с двама европейски представители. Това изобщо не е малко. Така че обединението беше успешно. Положихме много усилия. И нашите съмишленици положиха много усилия. Ние също положихме, но това са кадри от Благоевград, от учредяването на България без цензура, ако не се лъжа. Така че много усилия бяха положени и резултата се постигна. Така че... Има ли за какво да се извинявате? За обещани неща, които няма шанс да се случат? Или няма повод за извинение? Винаги се стремя да говоря само това, което или мога да направя, или поне мога да се опитам да направя. Ако върнете записите назад, малко са нещата, в които, да кажем, сме се изхвърлили повече, отколкото е необходимо, ние. Това е така, но в общата коалиция, бидейки заедно, мислите ли, че ще понесете някакви негативи от тая коалиция? От този съюз, който се случи? Всяко едно явяване на избор има както плюсове, както положителни неща, така и, разбира се, и отрицателни. Сега винаги ще има хора, които няма да ни харесват и откровено са против нас изобщо, но това е нормално. Не може всички да те харесват. Така си не държа всички да ни харесват. Това не е възможно, а не е нужно. В края на краища винаги ще има хора, които ще имат съмнения. Но сега има една група хора, които, както се казва, не си мърдат пръста да помогнат с каквото и да било, но винаги имат нещо да се хванат, нещо, което на тях не струва лошо, нещо, за което да търсят някакви обвинения. Така че те не ни интересуват. Интересуват ни българските националисти и техните очаквания. Да, може да има упреци. В края на краищата постигнахме резултат. Никой не може да каже категорично, че в рамките на тази коалиция ВМРО не е дала своя принос. То е както в размера на наша държавна субсидия, с която подпомогнахме тази кампания, така и в много тежки усилия. В края на краищата събрахме повече от 20 000 преференциални гласа. Пренаредихме два пъти нашата листа. Това е единствената листа, която пренареди на два пъти. Както виждаш, не ти задавам въпроса, който може би много пъти ще ти бъде задаван. Да, ама в тая коалиция стигнахте до Европарламента. Да, ама ето, вече си евродепутат, издигнат в коалиция с България без цензура. Даже не го задавам този въпрос, защото знам бройката на преференциални гласове, които посочиха точно Ангел Джамбазки да бъде евродепутат. И все пак конкретната причина за напускането на тази коалиция, просто поканата на НФСБ ли беше? Или какво? Или вече република, монархия, днес казарма, утре... Казармата е хубаво нещо и трябва да се върне, между другото. Много... Ето, че стигнахме все пак много... до една точка, която ви е накарала... Естествено. Много неща... Да откриете нещо общо. Естествено, че има такива неща. Не го отричам. Казармата е задължително да се върне, тя трябва да бъде задължително и това ще помогне по улиците на България да ходят по-малко странни младежи, да го нарека така, с липса на ясно съзнание в главата, какво смятат да правят с живота си следващите 15 минути. Но това е съвсем друга тема на друг разговор. Нали? Става дума за държава, държавност, ценности и така нататък. По отношение на въпроса за това дали... Конкретните причини. Има ли конкретни причини? Просто покана за диалог с Националния фронт за спасение? Процесът беше двустранен, ако трябва да сме абсолютно обективни. В рамките на една седмица започнахме да водим разговори за следващата крачка. Появиха се информации, че България без цензура е сключила коалиционни споразумения с Съюза на свободните демократи, с българският демократичен... партията на господин... Бакърджиев в момента, не мога точно. Радикалите, да го наречем така, на Бакърджиев. А тези неща някак си обягнаха, не бяха въпрос на коалиционен разговор. След това пък се появиха множество ясни заявления на местни структури на България без цензура, които поискаха да се явяват самостоятелно или поискаха форма на коалиция, която е само с регистрацията на България без цензура.
Но тогава ние направихме своя разговор. Подадахме и така приехме подадената ръка на Националния фронт. В край на краищата, след като и България без цензура имат желание да се явят самостоятелно, не може да накараш някой на сила да бъде в коалиция. Явно и част от колегите там са преценили, че този ни формат на явяване по някакъв начин за тях не е удачен или изчерпан. И след като това е така, няма нищо по-естествено от това, както се казва, да не насилваме излишно нещата и всеки да поеме по своя път. България без цензура има своя път в политиката. На този етап, видимо е, има своята подкрепа. Стана ли ясен какъв е? Поне вляво, вдясно да закоалираме с... По-скоро е центристски. По-скоро е центристски техния път. Виждам, че там има потенциал. Честно казано, в тази политическа формация намерих... Айде, да не са точно приятели, защото приятел за 3 месеца не се става, но добри познати хора, които имат идеи, да работим се, занимавам се, умни хора, хора с успехи зад гърба си. Не знам, казва се, че има успех, път, но господин Бареков много заплаши така в едно свое изказване вчера или мисля, че предишния ден, че ако медиите не го подкрепят, той завинаги ще се оттегли от политиката и аз сега очаквам медиите да видя, нали, като в вицовете и медиите, какво, да видя медиите дали ще го подкрепят, за да разбереме все пак има ли път или ще се откаже. По-скоро го отдавам на емоцията това изказване. В край на краищата господин Бареков е изцяло ясно, че подкрепа трябва да търси не в медиите, в българските граждани, защото те всъщност гласуват. Да, но е факт, че по време на кампанията имаше една съсредоточена върху него кампания. Аз това също го разбирам. Доста тежка кампания се водеше от една група медии срещу него, лично, който предполагам, че изморява. Така че и това го има. Но мисля, че има своя път на развитие. Както се казва, желая им успех в това, което се тръгне да правят. А в Европарламента двамата ще продължите да поддържате добрия тон, като двама евродепутата? Ако зависи от... И каквото зависи от мен за запазване на нашите добри отношения, добър тон и каквото сме си говорили, че когато сме избрани някъде, трябва да работим в полза на обществото, защото хората това очакват. Тях много-много не ги интересува и не трябва да ги интересува. Кой с кого се скарал, не се скарал и си говори от тия лични работи, сапунки, някакви турски. Ако искаш тогава да говорим в оставащите минути, които не са много, за бъдещето на този патриотичен фронт. Мислиш ли, че има достатъчно хора в България, които имат нужда от един такъв единен патриотичен фронт? Категорично има. Категорично има. Крайно време е българският национализъм да се стегне, да се обедини. Ние, националистите, винаги разказваме с умиление нашите приказки и басни, като тази за кобратовия сноп, но досега ходихме снопче по снопче нагоре-надолу. Време наистина този сноп да се събере. Държавата ни няма време особено много. И политически, и демографски, ако щете, ако видите последните дни, това, което случва покрай събарянето на циганските катуни в Стара Загора, изключително показателно е, докъде стигнало бездържавието. Видяхте едни арогантни, нагли хора, които заплашват с убийство в ефир, които замерят полицай, жандармерия и държавата нищо не им прави. Защо? Защото е ги оставила безнаказано години наред да нарушават закона. Няма опасност този патриотичен фронт общ да се превърне в едно движение, което да изостри ситуацията междуетническа? Но ситуацията трябва да бъде описана такава каквато е. А тя, че в държавата няма социален разпад, огромните цигански общности масово нарушават законодателството и смятат, че имат повод да го правят. Има една прослойка от платени от разни чуждестранни фондации клакьори, които твърдят, че те имат това право. Много хора на времето повярваха на Атака именно заради това. Атака в край на краища не Атака, а Волен Сидоров подкрепиха правителството на ДПС, защото хората, които са гласували за Атака, една голяма част от тях наистина огромната, даже не голяма, огромната част от тези хора наистина искат това да се случи. И те са по някакъв начин български патриоти и националисти. Така е, но именно поведението на Волен Сидоров във времето не направи ли така, че и в тази насока да ви е трудна задача? Да обясните на хората, че вие няма да сте поредните, които ще говорят, че милеят за България, изключително. Пък ще направят предизборната кампания в Москва. Непрекъснато трябва да обясняваме. Тук в Москва едно на ръка, факта, че правиха по плажовете на Вародеро и в Брюксел замеряха с разни тапи, сервитьорки, стюардеси и други подобни. Едно крайно ненационалистическо поведение, което обаче се превърна в... Невъзпитано поведение. Брутално, арогантно. Което се превърна... Национализма за пореден път се превърна в символ на ниско образование, на някакъв вид хулиганство, на някакъв вид кретения. Да, винаги ще има емоция.
винаги ще бъдем на ръба на емоцията, защото с благи думи не става, но това всичко трябва да бъде целенасочено и да бъде в насоката, която разбираме националния интерес. Националния интерес е българите да живеят добре, всички да спазват закона. Това е националния интерес. Ето, какъв национален фронт трябва да се опитаме да направим? Има сила върху подобно нещо. Има емоция, не мога да ви обясня колко хора пишат, обаждат се, просто казват, хайде най-сетне да се хващаме и да вършим тази работа. Хайде най-сетне да се хващаме. Сега следват новини, след това отново бъдете в студиото на още нещо. Много благодаря, на добър час и хайде най-сетне вече. Живот и здраве.